И пичове, трета част от поредицата на дейности на село. Та вече е тъмно от всякъде, може да видите. Часът е 6 без 10. Дете ме на така песен 6 без 10. Та, както и да е, наистина 6 без 10. Както ви казах, Еленовия мирок. Мамо, я виж какво става тук. Братче, той е на конци. Аз не бях видял, че е на конци. Майко, ти даже не го бях видял. Така, както и да е, ще пробваме. Нямам така гума. Тая, че само да я намеря размерите ви, няма, може би да ги видите, ма аз ще ги видя. Ето тук сте. Знам дали се вижда. Само момент. Ето ги размерите. 20 по 1,75. Мисля, че се вижда това. Тук. Да, от 20 по 1,75. Така. Аз тук, както казах в втората част от поредицата, имам една гума, която е 20 по 2. Его. То не се вижда, ама да, вижда се направо гладка гума. Ето да се вижда надпис, ви нищо не вижда. Тук пише 20 по 2, 125. Така. Пробвал съм с една друга гума, ама тя е чисто нова. Беше много голяма и не ставаше. Просто не ставаше. А сега ще пробваме да таковаме. Дали ще изглежда яко тъй с двойна гума. Така, както и да е, ще пробваме да сложим тази гума на това. Между другото, без да снимам, направих седалката с такова и тему шифтара вече е мекичък. Между другото, че имам много тунинги, его и рафта. Така. Ами, сега инструмента, единственият инструмент, който ще ни трябва, е ключ 15. Ето. И ако се чуете, че то не е некъде тук, защото много често пада веригата на той, защото му давам много газ. За да му развиеш гумата и да обтегнеш веригата, ти трябва само изолих банда да се сложиш скоро, защото ме прецакам болчето. И една 15. Така, сега махаме тази гума на страни. По принцип се стягат на куче. Аз не съм много последния път. Така, малко хлабвам. Тук, тя скоро всяко съм ги стягал. Понякога все още не съм свикнал с YouTube да правя клипчета и ето го. Ето шиш, ако не знаете малко, може кръв да ви се вижда, но той се справя. Тук вътре стои в тази дупка. И така. Той, когато го избуташ навътре, скоростта става все по-висока. Ставаме го тук, защото е много важен. Принципно се маже с греса, ама аз го мажа, просто не ми харесва как го мажа. Сутринта карах вини калища, врачи. Книгата, в която ходим и снимах 5 части клипчета. Там ходих тази сутрин. Ето излезе. Не знам, камерата ми мръсна ли? Кой има? Да, сега е по-добре. Така, контрата забравям. Контрата, бати. Тук ще бръкна отзад. Не знам какво се вижда, ама би трябвало да се вижда нещо. Така. Че само да бръкна, защото аз гледам от телефона и не виждам. Брат, тя на ръка се развива. Страшно яка гайка и ето така. Гайката шестичка.
Тя беше конусна, ама аз глупчето загубих конусната гайка. Можете ли да си представите колкото аз съм тъп? Загубих конусната гайка и... Оле, що тъй говоря? Какви са тия конусни гайки, брат? Не конусна гайка, ами иска да ви кажа така. Шарнена с розово синьо такова покритие. Дето има една синя пластмасова лента, отвътре едно синя пластмасово кръгче, което спира да се развива лесно. Стига само докъдето е пластмасовото кръгче и че трябва с нещо, с някакъв инструмент да се стяга. Или развива ейги болчето. Той между другото аз съм си го правил с тази скобичка, защото ми се скъса. 2 пъти ми се къса. Ето, сега надолу не ще да ходи. Сега излиза. Обаче ще я да оставя камерата за секунда. Може би, защото не мога го извадя. Не, всъщност ето излезе. Оп! Вергата и тя е долу вече. И сме готови. Само дето трябва някак си да извадя това, докато камерата ми е в ръцете. Това е малко невъзможно. Това нещо, ама... Ето, че всичко се получава. Ето. Сега идеалка. Сега имаме си Елоенов рок. За който не е видял, я гледайте какво става, човек. Това е просто... Аз така сказана гума съм нямал никога в живота си. Обаче, внимай, не можете да видите на камера. Обаче, ей тук вижте. От тук, чак до ей тук е стигнал. Вижте къде е скъсаното. Чак до тук стига потърканото. Аз се виках да не давам много газ последните няколко дена, но продължах да давам газ и така. Пичове, не знам. Сега, да преминем към съществената част. Вземаме болчето. Караме го в вентила. Ето, пускаме въздухът на... И... Така, изпуснаме въздуха, гумата вече е мека. Сега... Всъщност, колкото е странно да ви изглежда и звучи... Упс. Ще спукам гумата. Не. Трябва ми отверка. Тук нямам отверка. Имам това кръстото и може да се получи с него. Така. Ето пробваме да не срежем гумата на празно. Защото аз имам гума, ама... И пичове, нямаме късмет. Сега за гумата, защо? Защо не шелепим? Пичове, вече изтеря съм. Спирам камерата и ще се включа след малко.